Тайна 11. Управление на разума. Кой управлява твоя разум, той управлява твоя живот. Твой разум, това е най-мощният инструмент, който имаш. Но ето проблемът. Кой контролира твоя разум? Ако си мислиш, че контролираш своите мисли, попитай се. Мога ли да спра потока на мислите точно сега? Защо не мога да спра да мисля за проблемите? Дори когато искам да си почина. Истината е, че повечето хора не контролират своя разум. Техният разум, това е див звяр, който броди насам-натам, заплитайки се в тревоги и проблеми. Но има добра новина. Можеш да укроти този звяр. Можеш да станеш господар на своя разум, а не негов роб. Какво означава да управляваш разума? Управлението на разума е способността да контролираш своите мисли, емоции и фокус на вниманието. Това означава, избираш мисли, които ти помагат. Не зависиш от емоциите. Създаваш ясен фокус върху целта и не се разсейваш. История от живота. Михаил искаше да започне да спортува, но всеки ден умът му намираше оправдания. Днес съм уморен, утре ще започна, сега не е най-доброто време. Тогава той реши да вземе контрола над ума си. Той си каза, ако мога да управлявам ума си, мога да управлявам живота си. Всеки път, когато се появяваха оправдания, той си казваше, няма да слушам тези гласове. Аз контролирам ума си. След месец той вече не се бореше с себе си, защото умът му беше подчинен. Защо умът ни контролира, а не обратното? Автопилот на мислите. 80% от мислите са повторение на вчерашните мисли, всеки ден мислите ви са едни и същи. Колко съм уморен, трябва да променя нещо в живота. Утре ще започна. Тези мисли се активират автоматично, като програма. И ако не осъзнавате тях, те завладяват контрола над живота ви. Натрапени убеждения, обществото, родителите, училището са внушили на вас убеждения. Трябва да бъдеш като всички. Работата трябва да бъде стабилна. Рискът е опасен. Тези убеждения управляват вашите решения незабелязано. Ако не ги пренапишете, те ще диктуват живота ви. Емоциите завладяват ума. Когато се ядосвате или тревожите, умът ви излиза извън контрол. Започвате да казвате неща, за които после съжалявате. Но емоциите не са враг. Ако научите да управлявате ума си, можете да управлявате емоциите си. Как да управлявате ума? Ето 5 изпитани техники. Техника – страж на вратата. Какво да правите? Представете си, че пред вратата на ума ви стои страж. Този страж проверява всяка мисъл, която иска да влезе в ума ви. Всеки път, когато в главата ви дойде мисъл, например, няма да се справя, стражът пита. Тази мисъл ми помага ли или ми пречи? Ако мисълта пречи, тя не преминава. Пример, мисъл, няма да мога да го направя. Трябва да бъдеш като всички. Работата трябва да бъде стабилна. Рискът е опасен. Тези убеждения управляват вашите решения незабелязано. Ако не ги пренапишете, те ще диктуват живота ви. Емоциите завладяват ума. Когато се ядосвате или тревожите, умът ви излиза извън контрол. Започвате да казвате неща, за които после съжалявате. Но емоциите не са враг. Ако научите да управлявате ума си, можете да управлявате емоциите си. Техника за препрограмиране на убеждения. Какво да направите? Определяте 3 убеждения, които ви спъват, напра. Нямам време, твърде стар, млад съм, твърде е трудно. След това ги пренапишете като нови убеждения. Повтаряйте ги 3 пъти всяка сутрин и вечер. Пример, старо убеждение, не мога да науча чужд език. Ново убеждение, мога да науча всичко, което искам, ако отделя време. Ефект, след 21 дни умът ви ще започне да вярва в новите убеждения и действията ви ще се променят. Техника – превключване на фокуса. Какво да правите? Всеки път, когато се зациклите на негативна мисъл, превключете вниманието си към нещо друго. Запитайте се, какво мога да направя точно сега, за да продължа напред. Пример, мисъл, няма да успея. Запитайте се, какво мога да направя точно сега, за да се придвижа поне с 1 крачка напред. Определяте 3 убеждения, които ви спъват, напра. Нямам време, твърде стар, млад съм, твърде е трудно. След това ги пренапишете като нови убеждения. Повтаряйте ги 3 пъти всяка сутрин и вечер. Пример, старо убеждение, не мога да науча чужд език.
Ново убеждение: мога да науча всичко, което искам, ако отделя време за това. Ефект: след 21 дни умът ви ще започне да вярва в новите убеждения и действията ви ще се променят. Техника: привличане на вниманието. Какво да правите? През деня си задавайте въпроса 3 пъти: къде е вниманието ми сега? В миналото ли е, в бъдещето или в настоящето? Върнете вниманието си към настоящия момент. Ефект: умът ви вече няма да се лута в миналото и бъдещето. Техника: стоп дума. Какво да правите? Изберете дума, например, стоп или достатъчно. Всеки път, когато започне негативен вътрешен диалог, казвайте тази дума на глас или мълчаливо. Пример: мисъл: отново не се получи. Аз съм неуспех. Вие казвате стоп. След това произнесете афирмация: аз не съм неуспех. Аз уча на всяка стъпка. Ефект: вие спирате негативните програми на ума. 5 техника: завладей вниманието. Какво да правите? През деня задавайте си 3 пъти въпроса: къде в момента е моето внимание? Практическо задание. Практика: страж на вратата. 3 пъти на ден уловете мислите си и питайте: тази мисъл ми помага ли или ми пречи? Практика: стоп дума. Изберете дума, която ще използвате. Например, стоп. Всеки път, когато започне негативен вътрешен диалог, кажете тази дума. Практика: смяна на фокуса. Когато започнете да мислите за проблем, попитайте себе си: какво мога да направя точно сега, за да напредна с едно крачка напред? История за размисъл. Един ден ученик каза на учителя: учителю, умът ми не ми се подчинява. Чувствам се като негов роб. Учителят отговори: постави страж на вратата на ума си. Как да направя това? Попита ученикът. Всеки път, когато мисъл иска да влезе в ума ти, питай я: полезна ли си ми или ми пречиш? Ако пречи, затвори вратите. След месец ученикът се върна и каза: сега умът ми стана по-чист. Учителят се усмихна и каза: сега ти си господар на своя ум. Той е в миналото, бъдещето или настоящето. Връщайте вниманието в настоящия момент. Ефект: вашият ум повече няма да блуждае в миналото и бъдещето. Заключение: вашият ум може да бъде ваш враг или ваш съюзник. Но сега знаете как да го контролирате. Поставете страж на вратите на ума. Избирайте мисли, които ви помагат да растете. И запомнете: стопанинът на ума е стопанин на своя живот.